кратко на мнението за мача. Спортно-технически мисля, че начинът, по който проведахме мача, беше този, по който искахме. Имаме естествено забележки, защото емоцията не трябва да взема връх на това, което искаме като отбор. Мога да кажа, че имам доста забележки, но мога да поздравя футболистите си за начина, по който изиграха мача. Естествено, забележки винаги има и към себе си, и към отбора. Но единственото нещо, което мога да кажа, че се гордея с тях, че се опитват и на моменти се получава да играят футбол. Това е за мен важно. Попадете. Господин Томаш, очаквахте ли толкова, меко казано, може би немощ еврейски на бележка? Много крайни оценки давате. В България сме свикнали да бъдем на крайности. Ако на вас така ви е изглеждало, да ви кажа, въобще не беше лесно. Доста трябваше да се потрудим, за да стигнем до победата. Но очаквам всеки един матч, който играем, нашия отбор да разкрие потенциала си, който има, той е огромен. Ние даже не загатваме колко можем. Но това е менталитет, това е много личностни нагласи. Трябва да опознаеш себе си първо, да се вложиш, да потиснеш егото си в името на отбора и в един определен момент, в една определена ситуация, няма как твоите индивидуални качества, защото ние разполагаме с футболисти, които наистина имат потенциал, да не решиш някаква ситуация. Дали ще караш гол, дали ще предотвратиш гол, дали ще поведеш за гол. Защото в футбола ситуацията, както и в живота, много бързо се променя абсолютно всичко. Така че, не дейте на крайностите. Сега е много лесно, нали, да кажем, че сме щастливи. Така че, знам преди две седмици къде бях и знам, че след две седмици къде ще бъда. Поздравявам футболистите си. Надяваме да не се връщаме там, за да продължим дамата в залата. Казвате, че всички отбори виждат вашия отбор на какво е способен, но не и вашите футболисти. На какво трябва това? Подценяване може би така да го... Не подценявате. Много правилно, но по-точно не себе познаване и нямаме нужния самоконтрол. Но това е много трудно. Човек да има реална представа. Нито да се не подценява, нито да се наценява. Цял живот съм в футбола, играл съм на този стадион, шампион съм станал на този стадион тук. И знам, че в една ситуация, ако не оцениш правилно, независимо къде залитнеш, дали нагоре или надолу, много бързо се обръщат нещата. Много бързо. Това е най-трудното. Човек да има реална представа за себе си. Това е... Вкарали сте нещо, да се помисля за това днес? Вижте, Левски е един от главните в България. И винаги не е лесно да играеш срещу Левски. Добре се бяхме така подготвили, ние треньорите, запознали отбора нашия. Извинявам, да, на моменти пресата, която се опитваха да направят, очаквах малко по-различно да бъде и с някои изпълнители, които започнаха. Не очакваха да започнат те, но като цяло... Вижте, трудно е да се изненадаме. Трудно е да се изненадаме, но пък има някои неща, детайли, които са много важни и не всеки мога да го види. Господин Томаш, какво отдавате това, че срещу Левски ви се получава много добре? Мисля, че четвърта поредна победа, сега не съм много силен в статистиката, но така си мисля. Защо срещу Левски на вашия отбор е лесно, поне като резултата? Вие казвате, че сте се вложили доста. Знаете ли, точно за това мисли, когато се качвах насам. И аз не мога да го осмисля все още, но явно си има някакви закономерности. Вселената е необятна. Въпросът е, че аз се дразня от тези неща. Искам, знам следващия въпрос какъв ще бъде и много искам и живея с това нашия отбор да има постоянство. А това е най-трудното нещо. Постоянство. Тогава мисля, че ще, ако го направим, значи сме променили менталитета и се качваме едно стъпало нагоре. Вие самият чувствате ли се вече по-уверен като треньор
подвеждаш въпрос, за второто мога да кажа едно. Много колеги искат да работят там, където съм аз. Защото хората, които управляват този клуб, са ми дали абсолютно пълна свобода. Само, че аз съм се врекал с отдаденост и с работа, но най-важното – честност. За мен това са много важни и достойни неща. За мен ръководителят трябва да ме назначи, да ме плаща и да ме вълни. Нищо друго. Вярвам и съм убеден в това нещо, че ако искаш да имаш резултат, трябва да изградиш първо стил и начин на игра. Много по-трудно е, защото може да не останеш на работа. Има отбори, където се искат резултат. Но ако някой може да ми каже как се работи за резултат, този човек ще е най-добрият в цял свят. Така че аз вярвам в това нещо. Резултата не е фактор, то е следствие. За да има резултат, трябва да изградиш стил, начин, облик, потенциал, да имаш, да не сменяш отбора през 4-5 месеца, защото в България сме свикнали на това нещо, да се доверява хората, които управляват клубовете, да се доверяват на тези, които им плащат, за да вършат професионално своята работа. Но това е дълга тема и не е сега момента. След като Мартин Груф избеляза долу, че ви се израдва пред Пенна Горжевски, как ще коментирате неговата реакция? Човек от плът и кръв, на който не му е лесно да потисне егото си в името на Бероя, защото той е играл цял живот в Локомотив и аз съм много честен и директен с него. Но този човек, що му успява да потисне собственото его, аз не мога му се разсърдя, че е изразил радостта си по някакъв начин. Аз също се израдвам. И знам какво е от другата страна, защото съм бил. Не можеш да усетиш радостта, ако не познаваш болката. Вие виждате пак обвивката. По-ценно е да имаш човек към Буров, а не футболист. Знаете ли какво прави той? Че от вече 2 години и половина е с нас, той всяка една година отслабва с 1 кг. И аз го казах, този човек е готов да стане голмайстър. Но потиска себе си и егото си в името на отбора. А това е най-голямото. Аз съм убеден, че той може да вкара не 14, 25 гола. Въпросът е да е жив и здрав. И за мен е ценно не, че притежавам футболиста Камбуров, а човека Камбуров. Благодаря ви, колеги. Всичко.